Тази сутрин продължава ексклузивно. При нас е главен комисар Ивайло Спиридонов, директор на главна дирекция борба с организираната престъпност. Добро утро. Добро утро. Казах преди малко, от вас и от вашите хора би трябвало да треперят престъпниците. Треперят ли? Ами надявам се, защото усилията, които полагат колегите от главна дирекция борба с организираната престъпност, би трябвало да довеждат до такова нещо. Казвам, че сте ексклузивно, защото и рядко говорите пред медиите, особено пък по този начин пред телевизиите и наживо включително. Да започнем обаче с един случай. Всеки път, когато имаме представител на Вътрешното министерство или пък от структурите за сигурност, питаме за отвличането на Адриан Златков. Днес има допълнителна информация в медиите за това, че неплатено ДДС е една от възможните причини за неговото отвличане. Работите ли по тази тема? Тази версия е известна още от самото начало. Естествено, че е обсъждана в хода на разследването, но така или иначе съществуват и други линии, по които би могло да бъде извършено това въпросно отвличане. Изключително тежко престъпление, което естествено, за да бъде разкрито, трябва да бъдат хвърлени доста сериозни усилия. Кой на кого и какво не е платил точно, когато става въпрос за ДДС-то? И дали там следата е гореща или се хвърля сега, за да хвърли и малко прах в очите на тези, които са отвлекли Адриан? За съжаление, не бих коментирал факти от досъдебното производство. Това, което мога да кажа, е, че е сформиран най-добрия екип от най-добрите специалисти в всички оперативни структури в Министерството. Работят колегите доста усилено. Естествено, както казах, това е доста сложна престъпна дейност и се налага така доста усилия да бъдат хвърлени от колегите. Това, което имате като опит за новосформирана група ли говорим, тази, която такава, каквато ще се занимава от тук нататък с отвличане, или за единичен акт? Нека по тези теми говорим, когато това престъпление бъде разкрито. А кога ще бъде разкрито? Имате ли си срок, който сте си дали лично на вас? Срокове в тези престъпления е изключително трудно да се даде, тъй като това са факти и обстоятелства, които е необходимо да бъдат изучени доста добре. И времето тук не играе съществена роля. Важен е резултата в крайна сметка това престъпление да бъде разкрито. По-близо ли сте обаче в сравнение с преди един месец или в сравнение с преди две седмици до тези, които са извършили? Това, което мога да кажа, аз съм оптимист. От това, което знам, че вършат колегите от екипа, който работи. Оптимист сте, че ще бъдат хванати, така ли? Да. Бащата на Адриан, Тони Златков, ако не действаше самосиндикално, ако не беше решил да действа по този начин, отделяйки се от полицията, по-лесно ли щеше да ви е? При всички положения щеше да бъде по-добре, ако ни съдействаше в пълен обем. Аз не казвам, че не е съдействал. Напротив, в началото имахме така неговата подкрепа и неговото съдействие, но в последствие той самия реши да действа по друг начин. Разбрахте ли от него самия или по някакъв друг начин, че той събира пари? Не бих коментирал тези факти. А комуникацията му с похитителите? И за съжаление, не мога да коментирам нищо. Може ли ги сравните с наглите? Дали те са възпитаните? Това би навредило на разследването и на работата на колегите в момента. Новите нагли или нови възпитани вече похитители, които не са толкова брутални, както предишната група? Надявам се да разбереме, когато ги задържим. Доста задържани имаше през изминалата седмица. При нас беше Младен Маринов, главният секретар на МВР. По същото време, когато той гостуваше при нас във Враца, имаше специализирана акция на ГДБОП и тя беше посветена отново на организирана група. Близки хора до Квица, едно от страшилищата на Северозапада, така ли? Ами не бих казал, първото не бих казал, че това е нещо извънредно. Операциите на ГДБОП в последните две години са средно между 4 и 5 на седмица. Така че не е нещо изключително. Е, факт, да, но Враца обаче да осъмне, блокирана от специалния служби? Такъв ще бъде начинът на действие на специализираната прокуратура и ГДБОП от тук нататък. Какво свършихте, което, например, във Враца? Ето, събуди се града блокиран от специалните служби. Какво успяхте да направите? Кого хванахте? Това, което направихме, че елиминирахме една група, която тормозеше хората от този регион в продължение на доста години. Самите вие знаете,
знаете, че от последните две години бяха елиминирани групи, които бяха известни със своята арогантност и държание с местното население. Това са групите на Ценко Чоков. Ценко Чоков, самите вие знаете, че доста години вилнеше в този край, но така или иначе, към момента неговата група е елиминирана и той е в ареста. Може ли да кажете категорично, групата на Ценко Чоков е елиминирана? Ами... Или продължава да действа? Ами палежите продължават. Преди всяко едно знаково дело има проблеми с хората, които трябва да свидетелстват. Ами трудно може да се каже към момента, да, върви разследване, че това са негови хора. Добре, тези във Враца, чии хора са били? Тези, вижте, организираната престъпност в момента в България не е това, което беше преди. Не е централизирана структура, както бяха ВСИСИК. В момента имаме едни малки групи по областните градове и села, които са се профилирали в една или в друга престъпна дейност. Нямат шапка отгоре, а действат само синдикално и за собствена сметка събират. Това по-лесно могат да бъдат хванати, по-лесно могат да бъдат разбити, така ли да разбирам? Ами по принцип, в световен мащаб, ако разсъждаваме по този начин, това е така. Групи, които не са централизирани на високо ниво, по-лесно могат да бъдат разбити. Ами, той имаше преди една шега, че единственото организирано нещо в нашата държава е организираната престъпност. Сега да разбираме, че и това вече се е разпаднало, така ли? Ами, не мога да кажа дали се е разпаднало, но се намира на друг етап от своето развитие. Самите вие знаете, че организираната престъпност няма граници. Няма, не признава граници на държави. Със сигурност, но ето казвате група, която е тормозила хората в района на Враца. По какъв начин ги е тормозила? Изнудвала ли ги? Побоища ли имало какво? Групата е свързана с изнудвания, палежи, давали са заеми, нанасяли са телесни повреди на хора, занимавала се с наркоразпространение и за всичките тези неща ние сме събрали необходимите доказателства. Каква е съдбата на Квиц или Квица, както му казват? Към момента се намира в арест и там е място. А защо то е страшилището и от колко години продължава да е страшилището на Северозапада? Колко години е действал, за да се стигне до неговото задържане? Очевидно нещо се е случило, след като вече е в ареста. Нещо, което да може да го вкара в ареста. А преди това? Очевидно, държавата е положила усилията, които трябва да полага за своите граждани и такива хора, които тормозят гражданите и са в ареста. Правили сте проверка дали той имал протекция от страна на Вътрешното министерство, хора, които са част от полицията и полицейските служби по места? Оперативната работа по това лице продължи доста време. От началото на 2015 година започнаха оперативните действия на служителите от ГДБОП. И това, което мога да кажа, е, че по време на тази работа по лицата не сме установили лица, които да ги подпомагат държавни служители. Няма протекция от страна няма на полицията. Такива, да. Нещо, което обсъждахме и с Младен Маринов, пък и с шефа на националната полиция, турчина, който беше също задържан в София. Точно месец след като бяха задържани за обер на 60 000 лева от каса на столичния квартал Младост, Иван Ценков Турчин и Валентин Цанков плякания, така му е прякора, отново целунаха земята при арест заради грабеж. Вие колко пъти ги хващате през годината и колко пъти ги пускат? Ами тези хора доста пъти са задържани, но така или иначе правораздавателната система в България в момента представлява това. Така че... Кой не си е свършил работата? Вие, когато ги хващате, няма достатъчно събрани доказателства. Защо тези хора, при условие, че са извършили ред престъпления само тази година? Помня, че за четвърти път е арестуван човек. Аз винаги съм казвал, нека да разсъждаваме от собствената си камбанария. Нашата камбанария е това. Да установяваме такива лица, да събираме доказателства за тяхната престъпна дейност и да ги задържаме. Те явно не се притесняват и продължават да действат. Така че ако сега е в ареста, след още два месеца, може отново да се срещнете с него някъде и да имате специализирана акция, за да заловите и него. В крайна сметка съдът ще прецени дали са събрани достатъчно доказателства. Това е едно хипотетично предположение. Възможно е лицата да останат в ареста. Слабостта е в съдебната система, това ли казвате? Не, нищо не казвам.
Да, но човека най-вероятно ще излезе и ще продължи да прави същото, което е вършил и преди, може и да се специализира. Носите ни таблици, набързо можем да минем през тях, какво показват? Ами тези таблици ви ги донесох, за да придобиете по-ясна представа за дейността на ГДБОП. Това е една таблица с образованите досъдебни производства, откакто съществува специализираната прокуратура. И можете да видите, че образованите досъдебни производства към настоящия момент са най-много за последните 10 години назад. Тези в настоящия момент, през 2017 година, точно, така ли? Да. Това означава, че тези досъдебни производства са образувани на базата на данни, предоставени от ГДБОП на специализираната прокуратура. Нека да минем бързо през достатъчно. Другите. Това какво показва? Това са данни за броя на новообразуваните досъдебни производства, приключените и обвинените лица. Самите вие виждате, че най-много обвинени лица, 612, имаме към тази година. И това ме е много любопитно, защото групите, по които се действа най-много, се оказва, че тези са тези групи, свързани с наркоразпространението. Колко хора сте успели да отстраните или поне да заловите, свързани с наркопазара? И то ли е също така фрагментиран? Има ли си шапка на централно ниво? Така е. Най-много групи, които сме неутрализирали за последните две години, това са групи по линия на наркотици. Следват ги такива по митнически режим, парична данъчна и осигурителна система, трансгранична организирана престъпност, контратероризъм и така нататък. Както казах, организираната престъпност се различава коренно от това, което е било преди 7-8 години. И имате ли необходимата технология, включително дори екипировка или пък възможности да ловите тези хора? Участвате ли в протестите? Подкрепяте ли, например, полицаите, които протестират заради ниско заплащане и заради лоши условия на труд? Вие може ли да се оплачете от нещо подобно? Аз бих ви поканил да дойдете в ГДБОП и да видите условията. И тогава да видим дали вие бихте протестирали. Колегите, които работят в Главна дирекция борба с организираната престъпност, са достатъчно мотивирани за да си вършат работата. Това бих казал. И резултатите, които дава службата към момента, го показва. Има ли хора, които да липсват като състав? Защото се говорим за липса в отбраната, в МВР, при вас има ли липса? Това, което мога да кажа, е, че след възстановяването на ГДБОП в МВР през 2015 година, състава е намален с 30%. Но самите вие виждате резултатите какви са. Независимо от 30%, ами, значи, има може да се каже спад на състава, може да се действа и да бъде ефективно. Да, има... Смятате ли, че вашата работа е ефективна? Ето, казваме за наркогрупите. Не ми казахте дали те са по същия начин. Имат ли шапка? Има ли човек, който контролира наркопазара само за София? Това да се случва на централно ниво? Не, няма такава организация. Успявате ли да се справите с тях или те отново, след като ги хванете, отново са на улицата и продават наркотици? Ами, поне по тези ние, които сме работили, а нашия приоритет е организираната престъпност. Виждате колко са задържаните лица в ареста с повдигнати обвинения. 612. 612 за 2017 година. Да. На какво се дължи това повишаване на ефективността на работата? Ами на вътрешно преструктуриране, на мотивация на служителите, на обучение, много пари и между другото ние използваме много от европейските финансови инструменти, за да финансираме обучение на служителите. Много от служителите на ГДБОП минават такова обучение в Западна Европа, в Америка. Колко струва едно подобно обучение? Колко време продължава? Различно е. За да бъде готов, все пак. Зависи по каква линия. Това са строго специализирани обучения, така че не мога да кажа. Обучението по принцип не може да продължи, да. И цял живот, както е така ясно. Е, да. Въпросът е колко време отнема основното обучение, за да може един човек да бъде част от тази структура. Но очевидно Министерството на вътрешните работи и прокуратурата са предприели необходимите действия, за да има такива резултати към момента. Към една тема, която ни разказва Росен Цетков, за десетки хора, които твърдят, че са измамени от човек, представящ се в социалните мрежи като Александър Николов. Сред измамените има менеджер в банка, адвокат, журналисти включително. Съмненията са, че той старателно е изградил фалшив образ и че зад него стои някой друг или дори добре организирана престъпна група. Росен Цетков с разказа, след което ще коментираме заедно с главен комисар Спиридонов. Александър Николов на 35. Изключително активен в социалните мрежи. За себе си твърди, че живее в Париж, че е бил в щабовете на френски кандидат-президенти.
а в последните няколко години, че е служител в компании като Airbus. Започва да предлага и да осигурява евтини самолетни билети, разполагайки с личните данни на хората, които му се доверяват. Габриела и Александър изгарят с 4000 лева за билети до Мексико. Проверявайки в последствие, се оказа, че нашите билети всъщност не е имало въобще билети, не е имало резервация, абсолютно нищо. Излъганите сме над 40 души, които са измамени с, освен с самолетни билети, с източване на кредитни карти, продаване на мобилни телефони, на лаптопи, които всъщност не са виждали. Той се оправдава многократно за какво ли не, по какъв ли не начин, че е в операция, че има някакви затруднения, че има проблеми с банката, че чрез трети, четвърти човек ще ни осигури парите, че вече ги е пуснал, че превода още не е стигнал и в един момент спря да се обажда. Сред измамените е и Кирил Иванов, който живее в Великобритания. Около 300 паунда. Но това, което ме притеснява, е, че този човек или организация, защото аз не съм сигурен, че става въпрос за един човек, тъй като е доста добре организирана цялата схема и той върти доста хора, притежават личните ми данни. Това най-ме притеснява. Този човек поддържа един брилянтен образ в интернет пространството. Той си изградил чудесен имидж и страшно много хора му вярват, включително и аз. За съжаление. Над 5 години със сигурност се случва това нещо. До сега никой не го е виждал. Той е продавал сайтове, той работи с десетки хора и никой няма никакъв контакт с него, освен по телефона. Това е абсурдно. Той човек е давал интервюта за БНР и за къде ли не, никой да не го е виждал. Категорично не отговаря на лицето по начина, по който изглежда, на името и на нищо. Не се казва Александър Николов, казва се Спас Василев. Не живее в Париж, живее... Имаме два варианта за местоживеенето му. Не сме много сигурни. Според мен идеята за този профил в началото поне е била извличане на информация и в последствие се е превърнал в древно печорбарство с въпросната схема за самолетни билети. Толкова умело някак си играе със съзнанието ти, че те кара да му вярваш и да му имаш доверие. И явно за това наистина излъганите са толкова много, защото са му се доверявали много хора. Много хора са му помагали, освен че са разговаряли с него, нали, психологически, психически са му помагали и са разговаряли с него, са му помагали с пари, са му изпращали. Има хора, които са закупували билети за трети лица, само защото ги е помолил. Изчакваме службите да си свършат работата, нали, да не го вършим ние, защото после ние ще сме от страната нас да гонат. Телефонът на Александър, ако това изобщо е истинското му име, е изключен. Телефонът на абоната е изключен или извън обхват. За тази сутрин, Росен Цветков. Александър ли се казва този човек наистина? Това, което мога да кажа, е, че лицето е установено. Към момента в ГДБОП върват оперативни мероприятия по установяване на свидетели и разпитите им. В общи линии това, което мога да кажа, в момента събираме всички необходими материали, за да бъдат докладвани на прокуратурата. И те ще бъдат докладвани, вероятно, в следващите седмици. Това същия човек ли е от снимките? Не бих коментирал. Пак, колкото и въпроси да ви задам, вие пак ще кажете, че няма да ме коментирате. Предстои ни да се образува досъдебно производство. Няма как. Наистина ли се казва Александър? Какъв е профилът на този човек, който успява да подведе млади, разумни хора, хора работещи, не говорим за възрастни хора и за пенсионери, които се подвеждат на ало измамниците. Тук говорим за конкретна явна схема. Един класически измамник. Очевидно, моето лично мнение е, че българите не са такива доверчиви хора, но факт, че са се подвели. Какъв трябва да е портрета на този човек, за да може да подведе тези хора? С какво успява да ги спечели? С тези снимки, на които така изглежда това, нормален, което, престижен дори? Това, което всички виждаме, е, че очевидно си изградил легенда, с която е подвел хората. Така че очевидно има подход към измамите. Така че това мога да кажа. За да може да спечели доверието, да купуват билети и дори на трети лица, само защото ги е помолил. Ами така е. Един човек ли е или организирана група, защото чухме момчето от Лондон, каза, че става... За момента имаме данни за един човек. Той сам е решил да действа по този начин. Да. А при условие, че казвате, че лицето е установено, разбираме, че...
Ами, нека все пак да не му цитираме истинската самоличност, защото в крайна сметка вероятно ще се наложи да бъде обявен за издирване. Това ли е истинската самоличност? Не мога да коментирам. Това не е Александър, това е Спас. Спас живее на село при техните. Виждате и снимката тук. Темата ще разработим подробно и в BTV новините. И на финал да си кажем отново за парите. За парите, които изчезват от банкоматите, от инкасоцентровете. Един инкасоцентър беше разбит в столицата само преди седмица. Колко пари бяха взети оттам и стигнахте ли до извършителите? За съжаление, такива групи съществуват от доста време насам. Тяхната дейност е свързана предимно с взимане на тези парични суми, условно казано, които се намират на улицата. Все по-изобретателни стават по разбиването на такива банкомати, но аз съм убеден, че колегите ще си свършат работи, колегите, които са ангажирани с работа по тази група. Защото говорим за това дали се превръща в мода да се взривяват банкомати, защото са застраховани или просто защото са лесна мишена. Дали ще има и дали действа група, която да се опитва да ги разбива без да взривява и да събужда хората от блока отдолу. Бих казал, че това е един от способите как би могъл да бъде отворен един банкомат. Вероятно има и други способи. Ще видим във времето дали ще се появи друга група, която с друг способ да отваря банкомати. Да. Но това е живота в крайна сметка. Методите са всякакви, вие се опитвате да се преборите с тях. Между другото, да ни кажете на финала отново за Александър, дали има и други и колко са хората, които са измамили от него. Имате ли представа до този момент колко жалби са подадени? Не са малко хората, които са измамени, включително има и много журналисти. Това мога да кажа. Много журналисти и много хора измамени от него. Точно така. Може ли да кажем за какви суми порядъка, най-вече на какви суми? Ами различно. Някои са купували по няколко билета за свои приятели и така нататък. Различни са сумите, които са давани на това лице. Поне знае ли се къде живее? Няма. Спреме до тук. Да спреме до тук. И спираме нашия разговор до тук, но се надяваме да го продължим, когато става въпрос за следващата покана, следващото ваше участие при нас, главен комисар Ивайло Спиридонов, шеф на ГДБО.